didn't even get to cross. I'm just a pilot. We crashed upon the ridge. Please don't hurt me. Why are you here? Shit. Someone has the pilot. I'll tell you anything you want to know. Just don't hurt me anymore. Talk. One of Pagan Min's men told us about an expedition Yuma sent into the valley. He said these men were sent to find something very powerful. Something he just called the relic. I don't know anything else. Just that we came up here to see if we could find this relic as well. Wait, what is that? What are you holding? Is that a radio? Добре. Здравейте хора, аз съм Rankspace и днес играем Far Cry 4 Valley of the Yetis. Това е DLC. И не съм купил играта, ако това си мислите. Добре. Има кракната версия за мода, така че ако сега си мислите, че ви трябва точно истинската игра, нали да сте купили, не сте прави. Не сте прави. Не знам как да говоря. Не! Добре, забравя се как се играе тази игра. Леко ми лаква, не знам що. Как се... тач... Не. Така. Здрасти. Добре. Така. Как да отворя? Това. Добре. Забрал се как се играе тази игра. Така. Добре. Правих леко настройките, сега е по-добре. Имам чувство, че игра... Как се казва, ще игра? Забравих името. С зомбитата и където можеш да правиш паркур. Как се фърляха ножовете пак? Какво това? Как ми покажа някакъв пистолет на мапа? Не ми трябва, защо? Не мерси. Така. Защо ми показва, че има... Добре. Сега разбрах защо. Но явно може да кача там, така че просто ще продължаваме сега там. Мисля, че с скрола смеха ножки. За първи път, между другото, играя Valley of the Yetis. Това плат ли е или кръв? Какво е това? Какво е това пушък? What the fuck? Това прототайп ли е какво? Кока? Какви си тия неща, бе? Аз да съм на някаква друга планета. Чекайте, какво? О, ножки, ето. Yes! Той има ли оръжие? Моля се на бок. Може ли? Yes! Добре, това е лък. Къде е унява? Какво? Не! Какво?
Какво? Какво? Какво? Как да атакувам? Дейва. Имам още 8 стрели. Какво? Как? Добре, това е много тъпо. Как не мога да го целя там? Аре бе, умирай, с тия си... Aro 5. Аре, мъква бе! Какъв си там да ми говориш? Ще вкарам аз стрела в гъза. Какво е това? Лава? Цветя. Добре. Много са гадни. Какво? Добре. Да, так. Но там не трябва да хода. Мъква бе! Ще ти главла, ла, да си индианец да ви разбирам. Ходите се оплаквате на жените си, или сигурно за това сте тук. Къде трябва да хода? Що си има чекпоинт на мапа, много съм прост. Аре пак прескоката. Абе, ди си снар на майка ти. Къде? Там? Как? Защо? Какво? О, там... Аз съм бил толкова тъп. Или не? Тут даже пушка ми е подсказало, бе. Как мога да са толкова прост? Ма как да скоча? Какво? What? Да. Как да слеза там? О, бе! Какво правиш? Не! Как се такова с ножката? Не! Чо. Йопи. Откъде подойде този леопард, бе? Добре, значи всичко искам да убие, дори снега, така че нямам. Но откъде трябва мина, не ми е ясно. О, не, сериозно ли? Чако тук ли, бе? Там не трябва. О, не. Сериозно ли? Сериозно ли, бе? Как да се бия са, бе? Ето. Не, мерси, приятел. Нати на тебе един нож. Ти нямаш такова ли, бе? Нямаш лук. Остави тук пак ще трябва да минаваме през колкото и не ми шепнат. О! Какво? Майко, много съм зле. От колко време не съм играл? Така. Опит номер 3. Чакайте, какво? Не. Майко мила, аз съм прост. Как не съм видял това, бе? Ама все пак не ми е ясно как да стигна там. При пушка. И още ли ми е ясно къде отива третия такъв, защото одеве не убих трима. Доколкото знам. През колкото ради ще мога оцелиме тоса.
Пропуснах! Добре, това нещо му има на... F-Take там. Аре... Значи е с F, така. Сак. Така. Не, сериозно ли? Сериозно ли? Аре, прой се, бе, буклук. О, не. Hello, motherfucker. Yes. Един шанс. Къде си, буклук? Да ви се пари на Слендър маршите. Ооо! Дай патрони, или каквото имаш там. Стреля. Чето малко чумра. Така. Сериозно ли, бе? До сега стреляше, стрели към мен, ама иначе нямаш да те... Бъй, бедня. No offense. What the fuck? Кондом! Какво ще правиш с това тука, бе? Ще бе шетитата. Така. И сериозно, имам ли стрела? Добре, значи имам стрела. Как ще западна и да умра? Пак. Тук моля влезам. Не. Не! Не! Сериозно ли? Майко мило! Сериозно ли? Добре, следващата част ще е отрязана, така че... Брутал тейкдаун. Мерси за стрелите, брат. Ти си плуй тук, аз си отивам. Така. Добре, сега точно видях, че взеха амуниции от SMG. Защо ще има амуниции от SMG, когато е с лък? Това е тъпо като... не знам какво. Добре, направихме паркур. Не! Сериозно ли? Падни! Падни! Моля! Yes! Благодаря ти, майко природа. Ей, какво там ме спаси? Спаси ме тъпотата на този леопард или какво там беше. Не ми харесва. Никак. Така. О! Какво правя? О, добре, това е по-хубав. Така. Така, са на къде? О! Моля ти се. Просто да няма леопард там, че... Така. Това не ми харесва. Какво беше? Сериозно, не трябва да се връщам пак сега натам. Майка... Абе, с детаче, не мога да направя това автоматично, ама... И не знам как ще победиме Йети с лък и с 10 стрели. Много се там. Ако не успеем да го победим, следващия път.
Но ме чуй, но какво баща... Къде сте, бе, курвета? Това как напричини лавина, между другото? Все пак съм вправила планината. Yes. Ой! Аре, ой! Сърж диери, аре, ой! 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 Ето тука съм, бе, брат. Ето тука съм, бе. Аре! Не! Трипл кил! Трипл кил! Трипл кил! Аре! Не! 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 Yes! Трипл кил до някъде. Мина прекалено много време. Докато убие третия, но сега. Я не знам какъв беше то шилан пропуск, ама. Така. Аре, бе. Добре, защо изобщо ще влизаме вътре, след като те излезнахме? Това изобщо не ми харесва. Добре, явно не са били страхливци и си избягали. Са оставили приятелите си тука. И то си ормам! Ковчег. Какво е това? Добре, направихме пауза, защото отида да туалетна. И сега... Не знам какво последно беше станало. Чакай само лампата. Ще се загаса. What the fuck? Това е хеликоптер... А, не. Smoke is coming from near that radio antenna. Maybe that's where they do the pilot. О, yes, wingsuit. Как се правиш сега? Shift ли беше? Yes, wingsuit, аре! Valley of the Yetis. Добре. Добре. Как да спра? Фак. Не, дарвай тата. Не. О. A lot of guys. Аз къде падам? Не знам. Явно падам там. Calling police for... Какво? Какво правя? Цак. Цак. Не, сериозно ли? Как това пропусна? Как? Не! Не! Моля ти се! Моля... Не! Добре. О, не. Това е тъпа идея. Не може да учиш, не може да учиш. Добре, вие можете. Не, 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 не.
Какво се правиш на някакъв... Не! Къде е лъка? Къде е лъка? Къде е лъка? Къде? Фак. Какво прави това, бе? Къде се... О, мерси! Ти не си добър. О, не. What a kill! Oh my gosh! Добра. Escape. Така, приятел. Много ти благодаря за стрелите, които ми донесе. За едната стрела, която ми донесе. Просто... О, но... Мисля... Да, мога да си взимам стрелите от те, където съм ги застрелял. Така си взимам нощчето, където бях такова. Така. Къде беше онова? Къде бяха тези другите, да? Сега мисля, че имаме... Сега мисля, че може да си правим каквото искаме. Но аз ще свърши това видео тук, защото стана прекалено дълго. Мисля, че вече снимало 40 минути. Ако не и повече. Само си взема стрелите тук. И ето това. Не! Искам си това обратно. Така. Да, ако видеото ви харесва, дайте един лайк и subscribe. Но subscribe, ако искате да не ви задължавам. И коментирайте видеото, за да видя вашето мнение. И за следващото видео. Чао!